Така, здравейте на всички. Добре, здравейте на всички, аз съм Феник и днеска ще покажем нов текстур пак. И нека да започнем с дървения меч, който е хубав. Много е хубав, много е красавен, много е хубав. Така, и тук до мен е моя приятел, уверен приятел дори, Даниел Точев. Ето виждате голд меча, железния меч, каменния меч показахме и дъма меча на екран. Стигнахме и до него. Сега, какво да покажем? Ще паузирам клипа, докато се снабдя с другите. И така върнахме се отново, след като се оборудвахме с другите неща. И почваме с фишинг рода, който е интересен. Да, фишинг родо. Така. Сега започваме из бола, който е хубав. Сексафе. Ето го. И ето така е анимирано стрелса. Така. Продължаваме с другите неща, които са Instant Health-ките. Така. Ето Instant Health. Видяхте сами как изглежда Instant Health. Ето. Клас. Много е готин. Така изглеждат и полшънките. И сега да преминем към същинската част, където показваме голденките. Разбирате ли? Голденките. Това е ноч апълката, по-точно легендарната апълка. А това е златната апълка, където нищо не може, освен да те хилме за 5 минути. И сега ще покажем и крита. Добре. И ето така изглежда крита. Така изглежда огъня и Даниел пак се обажда. Виждате как изглежда огъня? Хубав е, червен е. Ето, виждате. Да. Така, нека да преминем към рудите. Всички руди, тук са блоковете, тук са нещата. Така, да преминем към дървото, където е много хубаво. Добре анимирано, бих казал. Пак към рудите, да го видите по-хубаво. И камъка. Ето така изглежда камъка. Бих казал, че този текстур пак е много добре изпипан. И да. Сега, какво друго да покажем? Какъв е огъня? Ето, огъня е много хубав. Сега ще изядем и голенката, да не умрем. И много бързо се хилме. Ето така изглежда и водата. Така. Нека да минем към другата част на клипа, където аз показвам броните. И така изглежда дъма бронята. Много е красавна. Така, преминаваме към Iron бронята. Ето я. Виждате я колко е хубава. Чен бронята, която е наред. И извинете ме, голд бронята. И накрая ледър бронята, която е по-хубава. Нали, много красавна. Мен ме кефи. И това е от клипа. Благодаря, че гледахте. Надявам се клипчето да ви е харесало, защото... да, чакайте. Така, и Дани се прави пак на къци. Така, ето така изглеждат сърцата. Виждате колко добре са направени. И ето така изглежда фулдът. И да, надявам се клипа да ви е харесал. Абонирайте се, дайте положителен вод за този клип. И до скоро!